Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. След провала и на третия мандат за съставяне на кабинет, президентът веднага започна разговори с потенциални служебни премиери. След първите срещи, управителят на БНБ заяви, че не е добра идея банката да се въвлича в политическите процеси. А още от сутринта стана ясно, че Желязков и Главчев вероятно са извън схемата за премиер. И от институцията на омбудсмана няма възможен кандидат. Какви варианти за служебен премиер остават тогава? Пусвата и у нас започва. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов поиска свързаните с ГЕРБ кандидати да не бъдат избирани за служебен министър-председател от президента Румен Радев. Просто цялата кампания ще мине, все едно ни управлява. Какви проблеми са възможни при съставянето на служебен кабинет след промените в Конституцията и как властта ще се справи с тях? В момента сме в онази ситуация, в която президента ще възложи на онзи, който се съгласи, тъй като виждаме, че има или отказ, или оставка. Защо политическата нестабилност може да се отрази на цената на тока у нас? Столичният общински съвет прие рекорден бюджет и увеличи 3 пъти заплатите си. По-скъп шоколад преди Великден, глобалното затопляне доведе до по-нисък добив на какао. Цветовете на какаото буквално бяха отдавени в порой. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 28 март, четвъртък, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Президентът Румен Радев започна разговори с потенциалните служебни премиери малко след връщането на неизпълнения трети мандат от Има такъв народ. На Дондуков 2 се явиха 3 от възможните кандидати за служебен премиер. Председателят на Народното събрание Росен Желязков, председателят на Сметната палата Димитър Главчев и управителят на БНБ Димитър Радев. Утре се очаква срещите да продължат с подуправителите на БНБ. С ускоряването на процеса по сформиране на служебен кабинет, президентът демонстрира готовност да приключи процедурите бързо. И ако това стане до 8 април, остава шанса изборите да бъдат 2-1, т.е. на 9 юни. Репортерите ни Вера Александрова, Милена Кирова и Виктор Борисов следят днешните политически сюжети. Ще ги включим след секунди, но преди това да видим колко секунди задържаха връченият им мандат от последната политическа сила, получила папката от президента. Президентът Румен Радев ускори процедурата с проучвателните мандати. По-малко денонощие след неуспешния втори мандат, той връчи и третия. Конституцията не определя коя парламентарна група да направи последен опит за формиране на правителство. Оставя държавния глава да прецени. Румен Радев избра най-малката парламентарна група на Има такъв народ и обясни защо. Аз реших да връча третият мандат на вашата парламентарна група. Да, най-малопройната, но и демонстрирала неведнъж ясни последователни позиции. И връчи третия мандат. Връчваме този мандат с 2 ясни опции. Тук е записано, че ако вие желаете да продължите мандата, трябва да се върнете до седмица с кандидат за министър-председател или имате втората опция да добивате вашето решение да го върнете още сега. Така че моментът е ваш. Заповядайте. Някои определят изборите като чухме като хаос, като ненужни. Вчера чухме, че изборите, за съжаление, щял да решава народът. Ние не мислим така, мислим, че изборите са най-висшата форма на демокрация. Така че, господин президент, госпожо вице-президент, ще задържим тази папка само още няколко секунди. Преди да ви я върнем празна с неизпълнен мандат, защото това е най-правилното за
България. Пожелаваме ви сила и мъдрост и от тук нататък нека да решават хората. Така пътят към предсрочни парламентарни избори вече е отворен, а президентът Радев обобщи. И искрено се надявам, че начинът по който всичко това свършва и с реквиема, който вие поставихте на това управление, с връщането и на третия мандат, това ще послужи за един наистина урок на всички, че заговоренето на едно по време на избори и заправянето на точно обратното след тях винаги се плаща цена. Румен Радев обяви, че още днес започва срещи с потенциалните служебни премиери. Днес, утре, ако се наложи и в почивните дни. Отложил съм и наситената си международна програма за следващите 10 дни, която включваше посещение на чужд президент и моя официална визита в чужбина. Така че, както и вчера заявих, ще направя всичко възможно този процес по сформиране на служебен кабинет да бъде ускорен. Според новите промени в Конституцията, държавният глава може да избере служебен премиер между 10 души. Това са председателят на парламента, управителят и тримата подуправители на БНБ, председателят на Сметната палата и двамата му заместници, както и омбудсмана и нейната заместничка. Но вчера стана ясно, че заместник омбудсмана Елена Чернева е подала оставка. Така броят на кандидатите намалява на 9. И да, президентът започна срещите си минути след връщането на последния проучвателен мандат. Трима от възможните кандидат-премиери, според промените в Конституцията, пристигнаха последователно на Дондуков 2. Какво научихме за срещите, ще ни каже сега Вера Александрова. Така, както обяви сутринта, президентът Румен Радев още от обяд започна срещи с потенциалните кандидати за служебен премиер. Днес той разговаря с председателя на Народното събрание Росен Желязков, с управителя на БНБ Димитър Радев и с председателя на Сметната палата Димитър Главчев. От прессекретарията на държавния глава пуснаха само снимки от срещите без конкретна информация. Росен Желязков и Димитър Главчев избегнаха среща с медиите. А управителят на БНБ Димитър Радев заяви, че не е добра идея банката да се въвлича в политическия процес. Да го чуем. Ще бъде не много дълновидно политически и стратегически, ако се въвлече Централната банка в политическия процес. Тоест, с идеята да решим конъюнктурен проблем, ще зададем дългосрочни проблеми. И това не е редно да се допуска. Има редица правни причини това нещо да не може да се определи като добра идея, конкретно да има представител от Българска народна банка на тази позиция. Има колизия с националното законодателство, която е очевидна, но това, за което малко се говори, че има колизия с европейското законодателство. Управителя на Централната банка и неговата роля са изрично дефинирани в договора за функционирането на Европейския съюз. Те са много експлицитни в това отношение, че не могат да се съвместяват тези длъжности. Утре срещите ще продължат. След като приключат разговорите, държавният глава трябва да обяви решението си кого избира за служебен премиер и да издаде указ за назначаването му, а служебният премиер да сформира правителство. Конституцията не посочва в какъв срок трябва да стане това. След като служебният проектокабинет е готов, президентът отново ще направи консултации с политическите сили в парламента. Това предвиждат последните промени в Конституцията. Вече е ясно, че двамата възможни кандидати, свързани с ГЕРБ, отпадат като варианти за служебен премиер и това стана ясно още сутринта в парламент. Също в Народното събрание чухме взаимни обвинения за промените в Конституцията в частта служебен кабинет. Как политиците виждат развръзката сега от Милена Кирова? Добър вечер, Милена. Добър вечер. Днес лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че е против това. Председателят на Народното събрание Росен Желязков или председателят на Сметната палата Димитър Главчев да бъде избран за служебен министър-председател. Борисов каза още, че по време на лидерска среща, когато със Асен Василев все още са обсъждали възможността за редовно правителство, Борисов е предложил да обсъдят и вариант, при който може да се стигне до предсрочни парламентарни избори и служебен
служебен кабинет, но Асен Василев не му е отговорил. Днес съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков заяви, че очаква всички потенциални кандидати за министър-председател да подходят отговорно към тази ситуация, а от опозицията са на мнение, че с промените в Конституцията на практика е заложена бомба за бъдещото служебно управление. Вижте още. Кой ще е следващият служебен премиер на страната? Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов посочи кой не трябва да е – Росен Желязков и Димитър Главчев. Защото те биха били свързани по някакъв начин с ГЕРБ. Не, че не ги е гласувал единодушно парламента, но няма да е красиво и затова го моля чрез вас да не го прави, ако е възможно. Господин Главчев, не съм го виждал, може би, от 7-8-10 години. А към господин Желязков ще прегнат цялата агитационна мощ на групата, на партията, на изпълнителната комисия, да не ни го причинява. Защото смятате, че ще има негативи за ГЕРБ ли? Не, просто цялата кампания ще мине, все едно ние управляваме. Защото когато ГЕРБ управлява, управлява лидерски, управлява с цялата си мощ в името и за благото на хората. Кирил Петков говори за поемане на отговорност. Аз се надявам, че сега в разговорите между президента и служебните премиери всеки един потенциален кандидат ще поеме отговорността. Тук не е въпрос само на желание да ставаш служебен премиер, тук е и на отговорност. Конституцията всъщност вменява отговорност. Гледайки различните варианти за премиери, нещо, което ни притеснява, е, че и това всъщност срещу което трябва да променим. Е, че на тези институции не трябва да има ярки политически лица. Когато са мислили кой да бъде служебен премиер, може би и трите партии са мислили, че ще управляват вечно. Корнелия Нинова, изненадана от призива на Борисов към президента, следващият служебен премиер да не е Росен Желязков или Димитър Главчев. Когато ГЕРБ подкрепиха тези промени в Конституцията, знаеха, че господин Желязков и господин Главчев са от ГЕРБ и са на тези позиции, са в този списък. Тогава гласуваха за. Сега казва не. Не дейте, но типично за Борисов. Сутриновите вечер да се сменя позицията. Не очакваме конституционна криза. Очакваме разум, диалог. Според Възраждане, с промените в Конституцията е заложена бомба за бъдещото управление. Ние се оказваме в абсолютно безпрецедентна ситуация, в която ще имаме правителство, което няма да носи абсолютно никаква политическа отговорност. Ако служебният кабинет преди се назначаваше от президента и знаехме към кого да насочим нашите критики, в момента към кого да ги насочим? ГЕРБ и ДПС си измиват ръцете и казват, ние нямаме отношение, Радев ги избра. Радев си измива ръцете и казва, аз не съм ги избирал, имах ограничен избор от хора, които са назначени от ГЕРБ и ДПС. Още по време на разговора с Асен Василев за редовно правителство, Борисов предложил да обсъдят варианта и за служебно, като предложил. В нормален разговор да се помисли и тогава заедно бихме могли да предложиме на президента, бихме могли нещо, което работещо тези два месеца, докато се състезаваме на изборите и едните и другите, държавата няма отстъпление назад. Не получих отговор след това. Сега е време да си решим регулаторите заедно, да си решим правките по механизма, вече имаме одобрен. Нищо не се е случило фатално. Кирил Петков не е съгласен. Това, което аз чух днес, е отделни откази от разкази по време на преговори. Истината е, че господин Борисов никога не седна цялостно с преговорния екип. Ние няма да се съгласиме сега на бърза ръка някакви регулатори да бъдат назначени без ясните правила, ясната процедура, а това отнема време. Така че няма да стане от наша гледна точка в мътна вода риба да се лови. ДПС не коментираха. Мария Габриел призова по време на предизборната кампания за предстоящите предсрочни избори да се поставят приоритетите пред страната, без да се нарушава добрия тон между партиите. Тя не коментира дали ще участва в нови избори, нито действията на президента, който е на ход и трябва да избере служебен премиер. Когато по време на преговорите получаваш условия, които се променят всеки ден, когато по време на преговорите стане ясно, че нямаме една
ясна точка, в която заедно да достигнем. Всички видяхме какво се случи. Бих отправила наистина послание да използваме времето за кампанията, ако отиваме към избори, за да може в нея да бъдат откроени важнищите неща за българските граждани, важните реформи, начина по който да се случат, за да си дадем шанс след изборите да се върнем с уважение един към друг, с ясен ангажимент какво искаме да направим и да не позволим манипулациите, разделението да вземат превес. След промените в Конституцията в края на миналата година, част от правомощията на президента бяха отнети, а процедурата по избор на служебен министър-председател променена. В тези обстоятелства, какви са възможните хипотези и очакваните проблеми при съставяне на служебен кабинет и избиране на временен премиер? Виктор Борисов разговаря с конституционалисти. Добър вечер! Добър вечер. След последните промени в Конституцията се създават няколко проблема пред настоящата власт. Така, в основния закон не са разписани конкретните срокове, в които държавният глава Румен Радев трябва да издаде указ за назначаване на служебен кабинет. Има единствено срок от 2 месеца, в които трябва да бъде проведен съответно предсрочният вот. Не е разписано и какво се случва с всички възможни кандидати, ако откажат или пък ако президентът не подпише съответният указ за назначаване на служебен премиер. Но да погледнем и какви са възможностите. Според конституционалисти ще бъде постигнат консенсус и все пак някой от възможните кандидати ще се съгласи да поеме служебното място на премиер и оттам да се отключи и цялата процедура по предсрочни избори. Към по-екзотичните идеи падат и тези да бъде избран нов председател на Народното събрание, който вследствие да стане и премиер, или пък това да се случи с заместник омбудсмана, която подаде оставка, и да бъде избран нов заместник омбудсман, който впоследствие да стане и служебен министър-председател. Но още от мнението на експертите разказваме сега. 3 месеца след промените в Конституцията за първи път ще станем свидетели и на тяхното действие при избора на служебен кабинет. И за първи път ще разберем как властта ще се справи с проблемите, породени от промените. Ако се спрем на хипотезата, че никой от посочените кандидати не се съгласи да стане служебен премиер. Ако всички откажат, то тогава консултациите с парламентарните групи ще бъдат и в дух кой да бъде онзи народен представител, който да бъде избран за председател, за да му бъде възложена отговорността да състави служебно правителство. Има и хипотеза, при която президентът отказва да разпише указа за назначаване на служебен министър-председател. Тук президентът е поставен по-скоро в условията на обвързана компетентност, той да избере един човек, но след това да получи списъка от този кандидат за министър-председател, който той просто трябва да утвърди и да внесе. В момента сме в онази ситуация, в която президента ще възложи на онзи, който се съгласи, тъй като виждаме, че има или отказ, или оставка. Разбира се, конституционалистите предложиха и алтернатива на това, ако някой от посочените не се съгласи да стане служебен премиер. Няма пречка, тъй като е казано председателят на Народното събрание, народните представители да изберат онзи председател, който е склонен да стане служебен министър-председател. Така че, да кажем така, в първата възможност, освен сегашния, има още 239 народни представители. Според експертите, избори 2 в 1 са възможни, ако всички новоразписани конституционни процедури бъдат изпълнени до 8 април. Все още са възможни, ако в следващите 10 дена бъдат извършени тези формални действия, защото това трябва да направи възможно датата 9 юни. Между впрочем, каквито и да са изборите, е добре кандидатите в тези избори поне да знаят с какво свързва българската история датата 9 юни. И ако по време на 9-юнския преврат офицерите са били наясно какво ще правят, то сега мъглата е по-плътна. Хора, които трябва да се придържат стриктно към Конституцията, като че ли я прилагат, когато тя не им пречи. Професор... При връчването, още на първия мандат, за първи път там участваха хора, които не са
от кръга на тези, които посочва Конституцията. Това не е някакъв годеж, в който освен младоженците трябва да бъдат и най-близките им роднини. Единственото сигурно е, че настоящото Народно събрание ще работи до избирането на следващо. А дали депутатите ще заседават и в месеца на предизборна кампания е решение, което самите те трябва да вземат. Избори 2 в 1 или в две поредни недели. Това са най-вероятните варианти за предстоящите предсрочни парламентарни и редовни европейски избори. Те обаче ще са 8-те и 9-те избори за последните 3 години. След 5 вота за парламент, един за президент и един за кметове. Предишните 7 вота през последните 3 години са ни стрували 710 милиона лева, сочат данните на Отворен парламент. Последните парламентарни избори през април миналата година са стрували над 106 милиона лева. Последните избори 2 в 1, които сме имали, бяха през ноември 2021, президентски и парламентарни. Те са стрували на бюджета почти 150 милиона лева. Най-голям дял от средствата са за възнаграждение на членовете на секционните и районните и общинските избирателни комисии, общо близо 240 милиона лева. Немалък дял са и машините, обществената поръчка, която ЦИК пусна сега за изборите за Европейския парламент, само за транспорт и логистика е на стойност почти 1 000 000 лева. Ако изборите не се проведат в един ден, тези разходи ще бъдат почти двойни. А политическата нестабилност и липсата на кабинет може да окаже влияние и върху цената на тока за бита. Това стана ясно от думите на председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Той обясни, че има и други варианти, ако Министерския съвет не определи цена от юли. Междувременно доставчиците на ток за бита сигнализираха, че не може да бъде определена цена по сега съществуващите нормативни документи, тъй като липсва основна наредба. От юли тази година цената на тока за бита ще бъде определена от Министерския съвет, а КЕВР ще определя допълнителна компонента от 7%. Има обаче вероятност това да не се случи. Аз обаче лично разчитам Министерския съвет да си свърши своята работа, а не да прехвърля отново това, което ни са свършили към Комисия за енергийно и водно регулиране. Ако обаче не стане, от КЕВР предполагат, че ще се наложат нови законодателни промени, тъй като Народното събрание ще продължи да работи, въпреки липсата на редовен кабинет. Най-просто бих казал би било, ако ни кажат с още една година да продължим да даваме цена за регулирания пазар, да създаваме енергиен микс, но това не мога да коментирам дали ще се случи така. За сериозни неясноти при определене на цените за битовите потребители алармираха и от трите големи доставчици на ток – EVN, Електрохолд и Енергопро. Ние все още не можем да кажем каква би била нашата крайна цена. Нямаме нито начална яснота за покупната цена, нито за цената, по която да фактурираме на крайни клиенти. От дружеството са изчислили, че ако работят при сегашното законодателство, това би довело до недостиг от близо 300 милиона лева за година и 45 милиона първоначално. Имаме в рамките на една година печалба от 1,5 милиона, т.е. няма как да финансираме тези 45 милиона. По думите на изпълнителния директор на доставчика на ток в Западна България и самите депутати са били наясно, че има пропуски в закона. На хартия изглежда хубаво, но дявола е в детайла и според нас така, както е заложено в момента, няма да работи. От Енергопро, които доставят ток в Североизточна България, коментираха, че и те не могат да кажат каква ще бъде цената на тока от юли като прогноза, но ще дадат на КЕВР информация за необходимите им приходи. От Министерството на енергетиката обясниха, че работят по бъдещата цена за бита. Регулираната цена по време на преходния период, нали, пълно регулиране на цени, при дерегулиран пазар на едро, трябва да бъде над себестойност и да позволява ценова конкуренция. Пазарът на ток трябва да бъде освободен окончателно до 2026 година, ако не бъде отложен процеса. Столичният общински съвет прие рекорден бюджет за 2024. Заложените средства възлизат на над 2,6 милиарда лева. План-сметката беше одобрена с 45 гласа. Против гласуваха 15 съветниците от БСП, Възраждане, ИТН и ВМРО. Общинските съветници приеха и увеличението от 3 пъти на заплатите им. В момента възнаграждението на кмета на София Васил Терзиев е 2900 лева. От 1 април заплатата му ще достигне 9000
и 100 лева, колкото е министерската. А от заплатата на Терзиев се формират и тези на другите постове. Така възнагражденията на общинските съветници ще станат 5733 лева. До приемането на бюджета се стигна след почти 4 часов дебат между общинските съветници. 45 гласа за, 15 против, предложението е прието. Благодаря, колеги, отрицателен вот има... В бюджет 2024 има отделени пари за образование, нови детски градини, транспорт и култура. Това, което ние обещахме и в зала, е да работим амбициозно през цялата година по приходната част, за да намерим още възможности за финансиране на част от проектите, които са в резервния списък. Едно голямо благодаря, че гласуваха за София. Групата на ГЕРБ СДС подкрепи финансовата рамка, въпреки критиките си. Част от нашите предложения бяха приети. Разбира се, много неща бяха пропуснати в този бюджет и това ще наложи една актуализация по-късно през годината. Над 95% от инфраструктурата, от булевардите, детските градини са същите тези, за които ние гласувахме и търсихме подкрепа през септември месец. Одобрение имаше и от Синя София. Особено сме доволни от това, че се завишават рязко средствата за култура и се приеха нашите предложения за също за рязко увеличаване на средствата за спорт. От БСП Има такъв народ не подкрепиха план сметката. Смятат я за неамбициозна и безясна визия. По бюджета ще се види кой с кой. Както казах, на национално ниво се разглобиха, на местно ниво се сглобиха. Бледо-розовата сватба вече е факт. Това наистина, както се нарича, е сборен бюджет, защото е само един проста аритметика, сбор от приходи и разходи, без никаква ясна политика за развитието ни. Бюджетът за 2024 беше подкрепен с най-много гласове от последните 5 години. Международните теми. Русия обяви, че разполага с доказателства, че нападателите в концертната зала Крокус Сити Хол в Москва са свързани с украински националисти и твърдението за украинска връзка в атентата от миналата седмица беше определено като безмислица от Съединените щати и като абсурд от Украина. Руският следствен комитет твърди, че нападателите са получили значителни суми пари в брой и криптовалута от Украина, както и че още един заподозрян участван в финансирането на терористите е бил задържан. Твърденията се основават на анализ на финансови транзакции и изследване на техническите устройства на нападателите. 11 души бяха арестувани през първите 24 часа след терористичната атака, като 8 от тях, включително 4-мата за подозрени извършители, бяха изпратени в предварителния арест. 7 от тях са от Таджикистан, а 1 от Киргистан. А какво се случва на фронта в Украина? Мерките за сигурност в Киев ще бъдат затегнати след поредица от атаки с руски балистични ракети и заплахи за все повече нападения. Това обяви шефът на военната администрация на украинската столица. Русия няма да атакува страни от НАТО, но F-16 ще бъдат сваляни в Украина, заяви руският президент Владимир Путин. Украинските сили са свалили 26 от 28 дрона, с които Русия е атакувала Украина през нощта. Две жени на 72 и 74 години са били ранени, когато отломки от безпилотни апарати са ударили жилищна сграда в Запорожие. 5 къщи са наполовина разрушени, над 40 други са поразени. Събудих се и нещо падна върху мен отгоре. Не можех да дишам. Започнах да се движа и видях, че таванът се е срутил. Всичко в съседната стая беше в пламъци. Всичко беше разрушено и нямаше стени. Ракетен удар имаше и срещу Одеска област. Един човек загина, 18 са ранени при въздушно нападение срещу Харков. Ресторант, магазини и офиси в Харковска област са били повредени от отломки от 3 безпилотни самолета. На този фон Кремъл коментира, че няма агресивни намерения срещу трети страни. Изявленията за предполагаеми планове на Русия да атакува Европа след Украина са глупости, заяви руският президент Владимир Путин по време на среща с пилоти. Это полная чушь. Това са пълни безмислици. Възможността за нападение срещу някои други страни, Полша, балтийските държави, плашат също чехите, това е просто глупост. Друг начин да се заблуди населението им и да се въвлекат хората в допълнителни разходи, да ги принудят да носят това бреме на плещите си. Запитан за изтребителите F-16, които Западът обеща да изпрати на Киев, Путин каза, че тези самолети няма да променят ситуацията в Украина. Те ще бъдат свалени от руските сили, добави руският президент. Путин коментира още, че F-16 могат да носят и ядрено оръжие и ако ще се използват от летища в трети страни, то те ще стават
стават легитимни цели за Москва, където и да са локализирани. Международният съд на ООН е нареди на Израел да осигури доставки на основни хранителни продукти на палестинците в Газа. Съдиите гласуваха единодушно решението, което последва предупреждение на Върховния комисар по правата на човека на ООН, че гладът в Газа представлява военно престъпление. Израел е уведомил Белия дом, че иска да насрочи нова дата за срещата на високо равнище, на която да бъдат обсъдени плановете за военна операция в Рафа. Израелският премиер Нетаняху отмени планираното посещение на израелска делегация във Вашингтон, след като Съединените щати се въздържаха при гласуването на резолюция на ООН за прекратяване на огъня в Газа. Това предизвика напрежение между съюзниците и създаде нова пречка пред усилията да бъде избегнато задълбочаване на хуманитарната криза. Вашингтон потвърди ангажимента си да работи и за освобождаването на заложниците на Хамас. През последните дни имахме конструктивни разговори с израелския министър на отбраната. Рафа беше една от темите. Кабинетът на израелския министър-председател се съгласи да пренасрочи срещата за Рафа. Работим за определянето на удобна и за двете страни дата. Последни дни от предизборния маратон за местните избори в Турция в неделя. Залогът за президента Ердоган и опозицията е голям. Ердоган ще търси реванш след съкрушителната загуба в двата най-големи града Анкара и Истанбул, които отидоха в ръцете на опозицията на предишните избори през 2019 година. На карта е поставено и бъдещето на емблематичния кмет на Истанбул, Екрем Имамоглу, който е считан за най-добрия опозиционен кандидат, който би могъл да срази Ердоган на следващия президентски вот през 2028. На пътя на Ердоган се изпречва и още една по-малка ислямистка партия, която откъсва гласове от управляващата партия на справедливостта и развитието. Тек ватан! Тек девлет! Бир олажас! Голямата награда в турската политика. Мегаполисът Истанбул. За битката Ердоган избра свой бивш министър, 47-годишният Мурат Курум, който през годините се занимава с урбанизация. Днес Истанбул е неспокоен и тъжен в ръцете на една некомпетентна администрация. През последните 5 години, за съжаление, Истанбул стана жертва на едни неквалифицирани хора. Бюджетът на Истанбул е над 16 милиарда долара и превъзхожда този на всички останали 80 града. Който контролира големите градове и бюджетите им, има шанс да влияе и на политиката на национално ниво. Истанбул е специален за Ердоган, откъдето тръгва пътят му като кмет до върха на националната политика. През 2019 година, за първи път откакто управлява, той изгуби Истанбул. Тогава Екрем Имамоглу получи подкрепата на партии от целия политически спектър. Сега опозицията е разединена след загубата на президентския вот миналата година. Третата по големина в парламента, прокюрдска партия, излиза със свои кандидати на вота в неделя. Проблемът е много по-голям от местните избори. Свързан е с погребването на един менталитет. Ако този менталитет отиде в историята, демокрацията ще бъде съживена, свободата ще се върне. Проучванията показват оспорвана надпревара между Имамоглу и Курум. В столицата Анкара, която Ердоган също загуби на предишния вот, опозиционният кмет Мансур Яваш води убедително пред кандидата на управляващата партия на справедливостта и развитието Тургут Алтанок. Появиха се хора, които ни пречат да победим. Като ни пречите, кой ще победи? Разбира се, фашистката Народно-републиканска партия и прокюрдската Демократична партия на народите, която и стана официален партньор. Тези думи на Ердоган са насочени към ислямистката партия на благоденствието, която отнема от гласовете за управляващите. Подкрепата за нея се удвои след началото на войната в Газа. Не, ние ви водим към загуба. Търговията с Израел е виновна. Икономиката ви, базирана на дълг, лихви, ръст на цените и данъците, ви води към загуба. Тази партия е безопасна възможност за изразяване на критика към правителството от страна на много проправителствени избиратели, които иначе искат Ердоган да остане на поста. На резултатите от вота влияят и растящите от години цени. Инфлацията, която остава почти 70% въпреки обратния завой в икономическите политики. Ако Ердоган си върне контрола върху големите градове, може да очакваме и опит за промяна на конституцията, което да му позволи да се кандидатира за нов мандат за президент през 2028 година.
специализирана акция на МВР в трите центъра за мигранти на територията на София. Малко преди 20 часа служители на СДВР влязоха на територията им за проверка на лицата, които ги обитават. Според униформените, проверката е регулярна, а МВР реагира на всеки сигнал за нередност, който получава. От центъра в Овча купел беше изведен мигрант заради данни, че е свързан с криминална проява. Целта на акцията е проверка на трите центъра, които са на територията на София, за лица, които са нерегламентирано на територията на центровете, за опасни предмети, също така забранени вещи, наркотични вещества и други забранени от закона. Проверява се стая по стая и човек по човек. На този етап има така доста лица, които са с изтекли документи и които трябва да са на територията на други центрове извън територията на София. Опитваме се да проверим така смущаващо поведение и наистина изказвания, надписи. Как ще работят морските ни граници от 31 март, знаете, освен по въздух от неделя, България става част от Шенгенското пространство и по вода. В Бургас от Гранична полиция днес разясниха правилата и начините за влизането и излизането от страната по море. Какво се променя, проучи Давид Сокнаров. Макар голям круизен кораб да не е идвал в Бургас от около 8 години, надеждите са, че това лято ще се случи. След приемането ни в Шенген, пасажирите ще могат да слязат на брега без гранични проверки, но само ако преди това са били на шенгенско пристанище, без значение от началната точка на плаването. Ако кораб идва в Бургас от трета страна, например Истанбул, пасажирите подлежат на гранична проверка на такъв специализиран терминал на морска гара, който е готов за работа. При яхтите промените също са съществени. Тези идващи от шенгенско пристанище без да са спирали на пристанище на трета страна, ще могат да акостират на яхтено пристанище без ГКПП. За товарните кораби, идващи от шенгенско пространство, също няма да има гранични проверки, но полицейските остават по метода анализ на риска. Проверка на самоличността на лицата, проверка на документите на яхтата и на самите лица, проверка в базите данни. Оборудвани пасажерски терминали за кораби и яхти, освен в Бургас, има и във Варна и в Несебър. Голямо количество оръжие, боеприпаси, взривни вещества и метамфетамин са открити в автосервис в ямболското село Дражево. Задържан е 43-годишен криминално проявен мъж, арестувани са още 4-ма, като се изяснява съпричастността им към престъплението. След постъпила оперативна информация, в семейния гараж на задържания, използван като автосервис, са открити различни по вид оръжия и боеприпаси. От имота са иззети, при претърсване са иззети две пушки, едната от които е картечен пистолет Шпаген с пълнител и муниции за тях. Един брой сигнален пистолет, около 20 капсул детонатора, една пушка въздушна Хъдсън с оптика, която е пневматична и сега в момента е да се изследва дали не е приправена на бойно оръжие. Също така са иззети множество патрони 7,62 по 25, един противотанков снаряд също така, 6 броя пистолети тип револвер, и два броя пистолети, като единият е разгубен. Сред арсенала има и няколко буркана с барут. Назначени са експертизи. За да могат те да отговорят на въпроса дали тези неща заедно или по-отделно, или свързани с други веществени доказателства, биха могли да доведат до създаване на самоделно взривно устройство. Задържаният живее в село Дражево заедно с баща си и брат си. Съседите не знаят много за работата му. Вчера видяхме, че имало линейки, пожарни работи, кобело, тук кумшията. И викаме, бомба открили, той открили, ко открили. А пък какво ли прави, що прави? Не знам нищо, ви казах. Това е положението. Според разследващите, оръжията са били предназначени за продажба или сервизът е използван за преработване и заличаване на номерата на оръжията. За престъплението, за което е образувано досъдебното производство, се предвижда наказание лишаване от свобода от 2 до 8 години. Задържаният остава в ареста. Решението предстои да бъде обжалвано пред окръжен съд Ямбол. И към проблемите на образованието, как се подготвят зрелостниците за матурите по български език през май? Ще се повишат ли средните оценки от миналата година, която сумарно беше едва добър 3,93?
И ученици, и учители смятат, че помагала и тестове в онлайн пространството биха стигнали до повече ученици, но ключът в успеха в комбинирания подход. В помощ на зрелостниците тази година на помощ идва и дигитално помагало за грамотност в платформата Как се пише. Къде няма правописна грешка? Бройната форма, употребата на местоимения, лексикалната норма и значението на фразеологизмите са част от препъни камъните за зрелостниците. Ако внимаваш в час и си учиш системно, според мен няма да имаш никакви затруднения. Но резултатите до сега са красноречиви. Миналогодишният випуск е с най-слабия резултат до сега. Липсата на грамотност е доста по-дълбок проблем. Учители застават за тезата, че грамотността трябва да е въпрос, който се поставя пред цялото общество, защото зависи от езиковата среда. А на езиковите норми трябва да се гледа като на ценност. Но ако хора, така, които са на сериозни позиции, бъркат в изреченията си или пък не са прецизни в постовете си в социалните мрежи или пък се допускат грешки в сайтовете. Някак си децата заживяват с усещането, че езиковите норми не са толкова важни. Дни преди матурите в помощ на учениците, но и на учителите, идват от платформата Как се пише. Ще се постараем въпросите да покриват целия материал по български език, т.е. всички правописни, граматични и пунктуационни правила, чието познаване се проверява чрез този изпит. А на разположение всъщност не е само профила на Как се пише в ТРЕЦ, а самия сайт Как се пише. И ние редовно ще даваме препратки към ресурсите на сайта, където вече зрелостниците може и да се задълбочат повече в правилата. Нашето поколение стои доста често в социалните мрежи, така че това е една добра алтернатива те да се подготвят, докато пред тях няма учебници. Предпочитам тестове на хартия, защото така съм свикнал, но пък тестовете в социалните мрежи смятам, че могат да достигнат до повече хора. А за да има по-малко негативни рекорди, за всеки от нас грамотността на учениците трябва да се превърне в кауза. Районът на Западна Африка понижи градуса на настроението в много западни страни по света преди Великден за католиците, които традиционно свързват празника с изобилие от шоколадови лакомства. Причината е драстичното поскъпване на какаото заради слабата реколта, която пък се дължи на глобалното затопляне. Милена Танасов проследи тази верига от зависимости на световните пазари. Едно сладко удоволствие със силно солен привкус през тази година. Цените на шоколадовите изделия преди Великден не спират да растат в западноевропейските супермаркети. Шоколатиерите също отчитат поскъпване, особено през последните седмици. Цената на суровината, с която работим, се вдигна с 15%. В зависимост от крайните продукти, които предлагаме, това води до поскъпване с няколко цента до няколко евро. Подобно на други сектори, търговията с какао също е повлияна от поскъпването на енергията и опаковките. Самата цена на какаото е скочила с 130% за година в резултат на слабата реколта в основни страни-производителки, като Гана и Кот д'Ивоар. Прекалено много дъжд падна по време на цъфтежа. Цветовете на какаото буквално бяха отдавени в порой. Когато вали прекалено много, това проваля цялата реколта от какао. Твърде е много дъжд за кратко време и прекалено дълги засушавания. Такива са последствията от климатичното явление Ел Ниньо, подсилено и от парниковите газове от човешката дейност. Прогнозите са към средата на годината въздействието на Ел Ниньо да отслабне, но очакванията на световните пазари са, че повишаването на цените на шоколадовите изделия ще продължи поне до края на 2024-та. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Поделяме важното и на БНТ Нюс БГ. Довиждане. Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.